Не човекът на Юли Тонкин. Това е моето 365-дневно предизвикателство, в което всеки ден, с едно единствено изключение, давам на вас и на себе си по една бърза тактика за мотивация и успех. Днес е ден 324. Предизвикателството на Юли за днес. Как да се храниш балансирано? Замести белия ориз с кафяв. Поне веднъж седмично консумирай алкални бобови култури, като зелен или зрял боб, грах, леща. Избягвай полуфабрикатите. Яш пълнозърнест хляб, богат на фибри. Хлябът, направен от брашно, от покълнала ръж, лимец и бобови растения, е най-полезен за организма. Редувай минералната вода с изворна или пий само изворна. Изпивай ежедневно 2-3 литра вода с неутрално или леко алкално pH.